Не, на силикон сега ще фана един. 100%. Ако не го оплета, бе. Не само го излъгах, ами от по-хубавите. Можеш само да ми откачиш кепчето. Аз ще го кепна. Бъдбъде. Доста? Пак обаче излиза нещо на сикиме. Ти е много голямо е, пане. Не, за устата си е. Просто се опле. Значи добър бе, човек, защото е огромно. Ако можеш да ми го откачиш някакси само, защото е при теб куката. Пази, може куката. Не, да скоча, да, ще дам скъс. Нищо, сега ще така дата. Ще да няма. Да бе, на тези мнителни кефали. Нямаш така подобно? Сега ще видя. Дали съм сложил нещо. Аз точно за това ти казах, защото са много шипани. Нежни. Я сега да видя. Ама не. После да го мера. Дай ако спиш, но там живея.